Тази вечер бяха раздадени наградите Златна игла. За 26-ти път Академията за мода с председател професор Любомир Стойков присъжда годишните награди в няколко категории. Специалният гост на гала вечерта, Мириам де Унгрия, получи награда за най-добра колекция бижута. В категорията «Млад дизайнер» спечели Диляна Матеева. Ивомир Пешев е победител сред фотографите, а за иновации наградата отиде при Теодора Спасова. А голямата награда, дизайнер на годината на Академията за мода, спечели Инна Са Костова. Тя е главен дизайнер на БНТ, а киното е главният вдъхновител за новата й колекция. Всъщност комбинация от различни модели, от различни мои колекции, които са селектирани обаче под черното и бялото. Черното, което е на Ив Сен Лоран, на 60-те години, на Жаклин Кенеди, Катрин Деньов в Дневна красавица. Тоест всичко, което ме е инспирирало, реално присъства в тази колекция. Винаги съм работила с идеята, че един хубав ден моите всички усилия ще бъдат видяни и оценени от Академията за мода.